Здравейте! Аз съм Станислав и съм пак тук с моята рубрика Микрофранчайз. Защо е най-добрата възможност, която можете да правите и да работите? Притежаваш микрофранчайз и имаш свобода. Свободата да работиш откъдето си искаш. Това няма да спра да го повтарям всеки ден. Защото сутрин, ще ви дам един пример. Какво правя? Каква е моята рутина сутрин? Сутрин ставам рано, за да заведа малкия си син на училище. Водя го и се връщам обратно в къщи. Пия кафе, закусвам. Имаме среща с екипа онлайн, т.е. не трябва да ходя някъде да се срещам с екипа. Правим тази среща онлайн. След това отивам да спортувам. Час и половина спортувам. И след това отделям 2 часа за моя бизнес. Работя 2 часа на ден, но аз си определям кога да бъдат тези 2 часа. Не ги пропускам, трябва да ги направя тези 2 часа работа, но зависи кога. Ако имам някакви срещи, някакви ангажименти, си ги слагам в дневния график, но отделям 2 часа на ден да работя по моя бизнес. Тъй като нашия бизнес е с онлайн магазини, ние трябва да развиваме тези онлайн магазини. Нашия бизнес е да помагаме на нашите партньори да развиват техните онлайн магазини. Затова ние също помагаме на нашите партньори да развият успешно техните онлайн магазини. Това е нашата работа. Не е трудна и разполагаме с нашето време. В момента е 11 часа. Аз свърших доста неща сутринта. Дори пих кафе с приятели. Сега се прибирам да поработя. До следващата среща, която ще бъде към 2 часа, тогава пак ще изляза и ще се срещна с приятели, с партньори. Имам се график, който следвам през деня. Затова е важно да имам бележник, в който да си пиша кога са ми срещите и какво имам да правя. За да мога вечерта да кажа какво съм свършил, поради тази причина, че вършейки такива неща за удоволствие, ние не разбираме колко работим. А това е много важно да знаем. Ние днес какво сме свършили. Защото нашата работа е забавление. И с това забавление ние си мислим, че дори не работим. Но когато погледнем в графика си, виждаме, че днес сме имали 2 срещи, 3 онлайн срещи, ходене с приятели или с децата някъде. Тоест, забавляваме се през деня. Но това всичко го слагаме в нашия календар бележник, да видим нашата активност, каква е била през деня. И да видим за нашите действия, какво сме направили, какво сме постигнали. Затова микрофранчайз е бизнесът, който всеки трябва да развива. Защото свободата е най-ценният ни актив, а развивайки микрофранчайз, ние имаме свобода.